Така, здравейте! Днес ще говорим за апдейта на ZepOS и по-точно апдейта за Amazfit Balance, който преди малко свалих по сигнал на колега. Темата е Amazfit Balance Update 3.22.715 и благодарение на колегата Цветан М имаме информацията за него, като веднага го изтеглих. Съответно, когато отворих своя ZEP, който е ZEP 9, заради това се абстрахирайте от визията, ми изписа, че има достъпен апдейт. Като цъкнах, съответно имах пък опцията да си избера как да стане инсталацията. В смисъл дали да апгрейдна веднага по Wi-Fi или да апгрейдна по Bluetooth, което според мен ще да означава, че тези 200 МБ се теглят на телефона, след това се пращат на часовника и по някакъв начин става самото обновяване. Changelog е доста обширен, така че ето го тук на снимка. Както казах, версията и големината вече ги знаем. Съответно, имаме според тях оптимизирана версия на ZEP с следните детайли. Едно от тях е, че ZepFlow вече може да ви чете на глас нотификациите, без да се налага да ги проверявате ръчно, като може да слушате детайлите за една или повече нотификации. Освен това има вариант да си правите напомнения в календара, базиране на съдържанието на самите известия. Повече персонализирани сетинги в настройки в ZepFlow имате, но аз не ползвам ZepFlow, така че това няма как да ви кажа какво се случва. Оттам нататък имаме Hyrox Race, или както се чете, нямам никаква идея какъв е този вид спорт. Може да го намерите в Indoor Workouts Hyrox Race. Интересното вече е, че в навигацията, така наречена, имате вече някакви наченки на навигация, защото до сега беше само единствено картина. Така че вече ще има някакви указания. Това ще го тестваме по някакъв начин, ще видим как ще стане. Оттам нататък имаме Contour Maps, което мисля, или поне от картинката изглеждаше, че са като топографски карти, което е страхотно. Сега ще го видим и него. Notification Center бива апгрейднат и вече поддържа синхронизация с известията на Android. Като, освен че имате емоджита и предварително зададените отговори, които са 10 на брой, имате вече и клавиатура, с която може да напишете някакъв текст. За сега само на латиница, не съм тествал повече, но след малко си пратя примерно по Viber едно съобщение и ще видим какво ще излезе. Всъщност в един момент ми бяха написали 3 съобщения, можех да цъкна на всяко от тях и да отговоря, но в момента на получаването. Иначе ако остана след това, мисля, че нямаше опция за отговор, което пък е странно, защото преди можехме да отговаряме на по-стари, евентуално. Добре, оттам нататък имаме някакъв падел, който също нямам идея какъв workout е, но е нещо с топка, очевидно. Може да си го намерите. Може да си правите темплейти тренировъчни за плуване в басейн и track running. Съответно в Personal Records в някакъв момент ще може да показва разделени бяганията и планинските неща, както и плуването на outdoor, trail, track running. За планината пък ще имате climbing и outdoor hiking, а за плуване ще имате басейн и открито плуване в открити води. Алгоритъмът за съня е подобрен, ще го видим това и съответно ако ползвате много често таймерите с обратно броене, най-често използваните минути, които ползвате, ще се качват по-нагоре за по-лесен достъп. Променена е анимацията за зареждане, освен това и дизайна при спортовете по някакъв начин също е променен. За анимацията при зареждане вече имаме положителен фидбек. Така че може да започваме. Сега влизаме директно в ZEP за мъничко, само да видим къде е ZEP. И отиваме директно, то се синква в момента, всъщност синхронизира с часовника, но ако отидем в картите, вече виждате, че освен Base Map и Ski Map, имаме Contour Map, която има тези чертички, които са характерни за топографските карти. Съответно, колкото по-голяма карта направите до 400 км, толкова по-голям файл ще бъде пратен към часовника и то даже казва Download failed due to insufficient. Няма място в часовника, защото преди малко изтеглих. Но ако примерно сме само Пловдив, без запетая напишем само Пловдив, картата
е 26 на 44 км и съответно би трябвало да може да се изтегли, но в момента не ни трябва. Така, тук приключваме. Само да кажа нещо, което забелязах, когато отидем в My Records, още виждате старите неща. В смисъл за running, за climbing и за swimming няма това разделяне, но това е защото поддръжката в момента на апа ZEP9 е до Amazfit Balance 3.15.9.1 минимална версия, така че е възможно сега като дойде 3.22.715 тук да има някакъв апдейт, в който апдейт вече да може да виждаме разделени своите рекорди, примерно при плуването в открито и закрито, при катеренето там каквото имаше и при тичането също каквото имаше. Горе-долу от страна на ZEP се изчерпват нещата, така че ще минем сега за малко в режим камера, но трябва да сваля първо часовника. Даже той в момента много в червено ми вика разходи се човеко, защото седиш от дълго време. Това разбира се не е точно така, но сега отиваме да видим какво ново има. Това, което видях, беше, че имаме ето това ново приложение, което изисква някакъв Bluetooth и мери пулс в момента, някак да измери, понеже не съм сложил нищо, което има пулс, просто съм натиснал отзад с пръст, за да не ми затваря имам автоматично заключване при сваляне на часовника от китката, да не ми иска паролата. Общо взето, ако отидем на Maps, сега виждате как търси GPS. Може би трябва да отида на терасата да видим какво ще покаже. В най-лошия случай ще изпуснем часовника. Така. Да речем, че продължава да търси GPS-а. А пък аз какво мога да правя в момента? Може би трябва да очаквам да ми позиционира. И ако цъкна така, то може би... имам Zoom Move и Map става. Да видим какво става тук. Добре, това сме го играли. Оставяме се на автоматик. И отиваме пак тук, отиваме на Zoom Move и ще направим Zoom Out. Така. Още. Да видим, то май още не ме е позиционирало. Мисля, показа някакви приблизителни. Видях съседни улици, но не видях точната позиция, което означава, че или тук не е добър GPS, понеже съм между ни дървета и така нататък. Или не знам, но чакаме всеки момент да видим някаква интересна информация. Ако не ме позиционира, просто знаем, че има някакви топографски карти и в някакъв момент, като сме в планината или нещо друго, ще позиционирани Асенов град. Обаче лошото е, че аз не знам къде трябва да гледам за тези топографски карти. Може би ако сменим типа Zoom Move, след това име нагоре-надолу и наляво-надясно. Не знам, максимум е 10 км, обаче аз не виждам нищо свързано с планини. Сега Пловдив, Асеновград, тук е очевидно, че има някакви родопи. Съответно, ако почна пък да зум-инвам, получаваме някакви граници. Може би това е топографското. Наистина нямам никаква идея. Ще излъжа. Да, има нещо, просто нямам никаква идея как точно работи. Хората, които ползват топографски карти, да, се радват на този нов апдейт, а ние ще излезнем от приложението някакси. Може би трябва да затворя първо тук така и след това да излезна по този начин. Хайде, стига толкова карти. Map Style. Добре, поискай ми парола, няма проблеми. Добре, както и да влизаме на закрито и продължаваме с часовника, като ще опитаме да пратим две известия. Сега нека си напиша паролата. Добре. Нека си напиша пак паролата. И да видим, нямаме известия. Какво казаха още, че може да има? Анимацията при зареждане няма как да я покажа сега, защото не искам да го слагам на зареждането. При спортовете пуснем някакъв walking. Тук казва, че е rest day. Не искам да правя workout и все пак цъкаме
Не знам, може би при пускането на някакъв спорт ще забележим нещо. Има сега един начин да видим. Но сега оставям телефона за мъничко, защото искам да угасне екрана. Като угасне екрана, ще получа известие от Viber. Само че трябва да пусна лаптопа първо. И като получа известие от Viber, ще се опитаме да видим какво се случва с часовника, за да го изчетем. И сега тук ще имаме нещо от този род. Добре ли си, питанка? То всеки момент трябва да дойде. Я да видим. Дойде. Ето го. Окей. То сега няма да ми даде се запомните като контакт, но няма значение. Може би Viber не е най-добрият начин за тест, но все пак. Да видим дали така ще може да се води разговор. Гася. Пиша как си, колко е часа. Пиши ми. Така. И сега. Аз вече съм на екран, на който имаме как си, колко е часа, пиши ми. И имаме Quick Responses, което го знаем до болка, в което Quick Responses са нашите запаметени до 10 опции, които може да си оставите. В емоджитата също е до болка познато, но вече са разделени по разделени са по категории, съответно по-лесно може да стигнете до животни и така нататък. И остава ABC клавиатурата, която нека само да видим, тук като сменяме, няма кирилица, просто сменя между емоджита специални знаци и QWERTY. И сега ще си отговоря, примерно, нема кирилица. С лявата ръка отвратително се пише, но такъв е живота и даваме Send, съответно го получихме и ако видите тук, дойде веднага, нема кирилица, което означава, че имаме някакъв контрол тук на отговорите. Вече в съобщенията имаме No Notifications. Ако си пиша пак и само, че ще трябва да загася пак екрана, пише един тест. Получавам го на часовника и както виждате тук пише тест, но излезна от него. Всъщност, може би трябва да го поставя малко, не знам. Я да видим, излизам от него. И вижте, тук вече пише тест, но като цъкна на него, не мога да отговоря. Дава ми преди колко време е станало, ще се опитам да задържа. Няма такова. Няма интеракция, така че може да отговаряте на съобщенията само в момента, в който ги получите. Оставите ли ги на заден план, те си остават в един списък и с това се приключва. Все още не съм инсталирал WhatsApp. Също така не съм инсталирал. Всъщност, може би само от WhatsApp поддържаше изпращане на снимки, но въпреки това ще се опитам тук да пусна някакъв скриншот или нещо. Това тук изглежда добре. Пускам го. Поради някаква причина никакво известие не ми дойде, може би защото е картинка. Пише нещо от труда, Pesho is here. Добре, всъщност с това може би се изчерпва това, което бих ви показал за апдейта и което ми се е случило. Оттам нататък вече ще обсъдим дали наистина се е появил кислород в кръвта, не кислород в кръвта, прощавайте, мерене на кръвно и дали има нещо друго, което съм пропуснал или нещо, което не ползвам и просто не ми е било интересно. Дано да не съм ви изгубил времето. Честито на всички, които са получили апдейта и ви пожелавам лека вечер. Благодаря за вниманието.